Казва, че стана шампион. Стана шампион, да. Сега, за Берон ще говорим малко. Длъжни сме да им обърнем внимание и поради факта, че стартират в Лига Европа срещу АПОЕЛ, Тел Авив и все още... И поради факта, че Берон, когато играл в Европа, винаги се е представил много удачно, много успешно. Берон би, аз бях, бях съвсем млад, би със 7-0 Устрия Виена. Да. Стара Загора. 7-0. Играеш още Петко Петков, легенда, централен нападател. Страхотен отбор бяха. Значи Берое винаги са били много хубав отбор. Много. Да. И в интерес на истината е едно от нещата, които много ме радват последните години, че този отбор се върна в А група. По никаква публика. Да, какъв кеф е да се ходи там на матч? Много години ще си играят на стадион. Турнирите. Да. Ще си играят в Европа. Ванят Заферович трябва да ни чува. Управата на Берое, маркетинг директора на Берое, Ваня Заферович, доскоро и футболист на тима. Ваня, чуваме ли се? Да, чуваме се. Здравейте. Здравей. Здрасти. Няколко дни след победата в матч за Суперкупата и няколко дни преди матч с АПОЕЛ, на какъв етап е Берое в своята готовност за Европа? Ми да, след финали след успеха срещу Лудогорец и спечелянето на Суперкупата, ние сега най-готвиме се за матч с АПОЕЛ. Това ни е, да кажа, най-важният матч за нас. Знаете, след толкова време, в смисъл, след много слаб първи полузон, спечелихме купата и успяхме да... Да получим това място, което... Извинявайте. Може ли пак да е такова? Продължаваме, разбираме, че матча и победата в Суперкупата е дала необходимия стимул за от тук на сетне. Точно, да. Това ни е матча, който цяла Стара Загора го чака. Паднахме също много силен съперник. АПОЕЛ е един много добър отбор. Знаеме всички, Израел е един от най-силните отбори. Няма да е лесно, но мисля, че ние звукам Стара Загора. Може да направим така хубава матч и да радваме нещо фено. А, Ваня, ти доста време си в Стара Загора, много време играй в отбора, сега вече си в ръководството, но ти запознат ли си лично за себе си с европейската история на Ботев? Преди години нещо, което аз намекнах тук в предаване. На Берое, прощавай. С историята на Берое, разбира се, запознат. Да. Толкова години съм и в България. Говоря преди това, преди това. Знам за всичко и за европейски матчове, чувал съм много. За 86-та година, когато Берое спечели шампионската титла и за този силния отбор. Така че Берое има много силни мачове в Европа и това е, да кажа, отбор, който винаги се представил добре. Да се надяваме така да продължиме, да пак не разочароваме. През 2010-та година пак и за спечелянето на купата. Пак отбора игра добре и срещу Рапид Виена, който е пак е, да кажа, силен отбор. Така е. И, да. А какво промени Хубчев? Ти така от твоите наблюдения. Какво промени Хубчев? Промени ли изобщо нещо? Защото Берое изглежда много компактен сега. Може би не толкова атрактивен, но много компактен. Имахме много проблеми първия полусезон. Отбора не беше... Смисъл, имаме добри футболисти, обаче малко проблеми, да кажа. Опитахме да играем по-санзивно, който правиш проблеми в защитен план, не се получаваха нещата. Докато Петър Хубчев, знаем, повече е разчита на така дефензивна игра и опитва се нови отбора да повече да се защитава и евентуално контратак вече да изненадва. А ти на Петър Хубчев клубното ръководство би ли го пуснало да поиграе една година в Левски като футболист? Защото мисля, че той ако сега застане в центъра на защитата на Левски, ще върши повече работа от тия юнаци сега в момента. Така е, да. Знам, че Петър Хубчев беше много добър футболист. Вилевски наистина не са това положение, което бяха преди 5-6 години, но не ми се говори сега за Левски. Но казвам, Левски са най-силни отбори в България и това, което сега в момента
не е това, което да, би трябвало да се. Да, да не говорим за тях повече. Ваня, освен матч с Апоел тази седмица, който предстои, предстои първи кръг от новото първенство. Барой започва първи матч, следващата седмица пък е домакин веднага на ЦСКА, така че започват и там сериозните матчове. Какви са амбициите от тук на сетна, тъй като миналата година, като че ли още от средата на сезона приоритетна цел за Барой е стана купата. Оказва се, че това е правилно, но сега ще се обърне ли повече внимание на първенството? Така, значи, миналия сезон ние много слаб първи ползва направихме и единственото, което радио четихме, беше купата. Успяхме да изпечелим и играхме много добре втория полусезон с много хубави мачове. И да кажа, не бяха лесни съперници, играхме с Славия на полуфинал, дай си Славия взима 100 годишна, след това на финал с Левски. Успяхме да бием Левски, които прави много хубава мач. Да. И сега вече купите малко по-разна. Все пак, нали, един отбор, като вечели купата, играе Лига Европа, би трябвало и поне да се представи по-добре през целия сезон. А не само да разчита на евентуално някакъв блясък. Добре. Така че, да. Ваня, благодаря ти, успех на Берое. Аз не се съмнявам какво ще бъде на мача за Стара Загора. И просто за такива мачове човек само може да съжалява, че не е на трибуните, защото взека да се случват рядко. Така че, да, това беше Ваня Заферович, маркетинг директор на Берое Стара Загора. Със сигурно се завръща защото е, че тези два отбора, два от трите, за които говорихме, сега не искам да подценявам публиката, атмосферата на Лудогорец Арена, но все пак сравнение с това, което прави публиката на Ботев. Те са с огромна история сега. Берое радващото е, че преди три години те с Рапид играха на Герена. Нямаше тази атмосфера. Естествено, сега мисля, че наистина няма да има празно място на стадиона Европа. Дано да продължават да върват, да тръгнат добре. Берое, Ботев да продължават, както трябва да Лудогорец, разбира се. Защото и на тях, както говорихме, че няма да им бъде особено лесно. Че, както се казва, в евротурнирите рано взехме да окапваме нещо. Маниче, тук се абстрахирим от Левски, но вече първият кръг на Лига Европа.